Здравейте! Надявам се, че всички сте добре и че вашият месец юли завършва страхотно. Днес е 24 юли, е един много важен ден за мен, защото днес имам рожден ден. Да, ставам на 31 и наистина така съм доста радостна и просто исках да снимам едно бързо клипче за любими продукти и покупки през месеца, които съм направила. Затова бързам, защото в края на клипчето пък имам изненада и за вас. Първото нещо, което си взех този месец са тези страхотни бели кецове, само за 10 лева. Аз много обичам кецове и белият цвят си е класика. Следващото нещо пък, което си взех от H&M е ето този панталон. Той е дълъг, с дълъг кръчол е. Много е приятен за лятото. Харесват ми много принтовите тропика. И въобще наистина ми напомня за някакво кътче в, може би, Южна Америка. Просто много е приятно. В English Home пък цял месец имаше намаление на хавлияни продукти, въобще продукти за спалнята, за банята, за кухнята. Взех си една престилка, която пък сложих за пране и доста кърпи. Взех си кърпа с такива принтове, много са приятни. Взех си една с, може би, по-тропически принтове. Явно този сезон съм на тропическа вълна. Една малка кърпа за лице с връбченца, която сигурно вече сте виждали в едно видео, само че това е на един двойник. И ето тази много ми харесва. Това е типичната Housewife кърпа на 50-те години в Америка. Такива са ги използвали много. Също така не можах да устоя и да не си взема един халат, с който мога да си ходя вкъщи. Това в интерес на истината е първият халат през живота ми. Бога ми е така. Никога не съм използвала, обаче е много удобен и е много приятен и е супер комфортен, ако искаш да седиш с пижамката си или просто побелево вкъщи. Това е наистина много готино за лятото. Следващото нещо, което си взех е от Телиуейл. Ето тази бандана. Просто цветовете са ми любими. Много харесвам бяло и синьо и тази комбинация е страхотна. Даже си направих днес едно селфи. В Инстаграм съм го публикувала. Родни цял ден ме гледа странно с тези ушички на главата. Абе, готина и той. Явно усеща, че имам днеска празник. Аз от H&M отново, обаче този път за сватбата, взех на Криси. Ето тази блузка, риска по-скоро. Имаме страхотни намаления в момента. Риската дойде с една папионка. Много е сладка, наистина много ми харесва. Само че той не е голям фен на папионките, разбрах от майка му. Следващото нещо, което му взех са панталонките. Тези са къси панталонки и цените им наистина са страхотни. Просто за цялото комплектче го взех за 25 лева, което е наистина много хубава цена, според мене. Облякахме го детето. Следващото нещо, което си взех е от Гърция и това е една страхотна чашка. Влезнахме в един турски квартал, в интерес на истината. И аз не знам защо, обаче се закучих, много ми хареса. И просто си е чашка за чай, много сладка. И така Стан пък ми я купи. Това ми е подарък така от Гърция, но от турски квартал. Да, колкото и странно да звучи. Оттам също си взех ето това. В Гърция са луди по такъв тип фрапета, on the go. Той е с такава пластмасова чашка. Даже в интерес на истината днес в Триумф ги видях такива подобни. Вътре има пакетче за фрапе и буквално тук ти е показано как да си направиш фрапето сам. Наистина са много готини и са супер удобни, особено ако бързаме сутрин за работа, за училище и въобще за някъде. И ако сме фенове на Нескафе продуктите. Оттам също си купих и един шампуан. Марката Оси, тя мисля, че е австралийска тази марка всъщност. В Америка съм я срещала, бяха им страхотни продуктите там, само че в България ги няма наистина тези продукти. Или ако вече ги има, моля коментирайте под видеото отдолу откъде можете, нали, да си намерите този тип продукти или откъде можем да си ги закупим. Защото аз си го намерих това в Гърция, в Карфур. Струваше 8 евро. С някакъв талон си го взех за 6 евро.
много е хубав шампуана, имаше и други продукти на серията, просто съвсем мъничко капваш от него и супер много се пени, отделно мирише страхотно, косата е една мекичка такава и издава обем. Аз винаги си купувам шампуани с обем за лятото, защото не използвам нищо друго по косата си, мисля, че наистина ми допада самия продукт. Също така, неразделно този месец е това нещо на My Rose. Това е една мицеларна вода. Супер ефтина е тази вода. Може да се намери навсякъде, във всяка една верига магазини и въобще си върши работата без възпаление на очите, кожата и каквото и да било. Е много по-ефтина от Garnier, от тези клиничните води. Затова пробвайте, наистина си заслужава, ако я видите. Също така е скрабът на серията. То е някъде 3,54. Не знам дали не съм говорила вече за този скраб, но наистина го изнасилвам този продукт. Много ми харесва, много е приятен. Отделно, когато нямате време да си направите вие самички скраб, както казах, е супер ефтин и си заслужава самия той. Мирише страхотно на розичка. Следващия продукт, който много харесвам през лятото и въобще този месец е на Foodprim. Това е един успокояващ гел за крака. Аз ходя супер много навсякъде пеша, не карам кола въобще и наистина понякога краката ми вечер така доста ме наболяват. Обичам да ходя и на ниски обувки, това също оказва влияние, особено ако си от Дюстебан, наистина е така. Този гел си заслужава, цената му е някъде около 4 лева, мисля. Ще ви изложа, но нещо такова струваше. Нанаси се вечер и супер много отпуска и охлажда. Това му е ефекта на него. Това ми е вече втора опаковка, между другото. Бяха ми пратили една да тествам, аз останах доволна и си казах, защо пък не, ще си купя, нали, още веднъж. Следващото нещо, което много ми харесва този месец е на Бочко слънцезащитния крем. Него специално го използвам за ръце и лице. И колкото и странно да е, слагам си го на лицето, защото не искам да изгоря за сватбата. Искам да имам един равномерен тен навсякъде или пък, ако нямам тен, още по-добре наистина. Защото аз не правя такъв шоколадов красив тен, а по-скоро се зачервявам, започвам да се лющя и въобще не е готина работа. Ако имате моя проблем, вероятно разбирате за какво ви говоря наистина. Следващото нещо, което доста използвам този месец, това са самобръсначките на Балея или Балия. Не знам точно как се произнася това нещо. Ако вие знаете, кажете ми отдолу. Много ми харесват. Този път си взех такива цветове, тропически, приятни. Ножичетата са хубави. За 5,50 мисля, че 6 лева си взех 8 броя. Карат ме едно доста дълго време. Наистина си заслужава продукта, затова и си го купувам отново и отново. Следващия продукт, който доста често използвам, това е течната очна линия на H&M. Даже в момента съм с нея, не знам до каква степен и какво се вижда точно, но наистина ми харесва. Малко по-течна е, имам някакви забележки към нея, обаче пък е супер удобно, бърза, е в намаление само на 2 лева, затова ако във вашия H&M ме продават, ви окуражавам да идете да си купите една. Наистина не е лоша, за лятото особено, е добре. Единствената ми забележка е, внимайте да не ползвате мазни продукти с нея, защото ще се залепи определено за горната част на клепача ви и може да ви остане някаква следа, както и някои други такива продукти от типа на Golden Rose, с които ми се е случвало, както и на Maybelline и на Manhattan. Но това е една друга тема. В някое друго видео може и да я включа тази тема. Днес имам много непокорна коса, в интерес на истината. Не знам какво ми се случва с нея. Друг любим продукт този месец е от Bath Body Works. Това е Shimmering Mist или спрей за тяло с такива блестящи частици. Той се казва Mad About You или Луцам по теб. Имаше един такъв филм, между другото, преди доста години беше. Аз не бях даже тинейджър, може би по-малка съм била. Той вървеше с Алф, по втори канал го даваха, Луцам по теб и много ми харесваше. Напомня ми точно на този сериал, този спрей, но е много сладък. Много сладка миризма е, обаче за лятото
вечерта, като излезнете някъде или сте на парти, заслужава си много, блести супер готино. Затова, ако имате приятели от Америка, които могат да ви го поръчат или вие сами, пробвайте го. Ако сте тинейджър, наистина ще ви хареса. Обещавам ви това. Този месец и аз принципно се ограничавам да ям много сладко. Знаете, обаче имам хипогликемия и това е шоколада, който ви препоръчвам. Той е черен, натурален е, на Nestlé, с червена боровинка. Моята приятелка Кали, здрасти Кали, ми го беше донесла това нещо от Малта и просто се влюбих в този шоколад и от тогава наистина само такъв шоколад си купуваме. Гледаме, разбира се, да е рядко и в нормите, по едно парченце на ден, не повече. Следващото любимо нещо, салфетките на Бочко с лавандула. Умирам за лавандула. Всичко лавандулово, нати. Много обичам лавандула, въобще както виждате и отзад. Слава Богу, бях в Асеновград и така си закупих оттам лавандула, която да мога да си изсуша. Тя има супер много предназначения, може да се ползва в храни, в чайове, в напитки, в гардеробите против муци. Просто е супер, нали? Въобще мултифункционална билка е това, според мене. И пък е много красива, дори само така да си я гледаме вкъщи. И това са моите любими неща и покупки за месеца. Надявам се те да ви харесаха. Пак казвам, ако имате въпроси, пишете ми отдолу. Сега идва ред и на изненадата. Както споменах, днес е моят рожден ден и на този ден аз не само получавам, но и давам. И за мен наистина е много по-важно да се съберем група хора, да си направим много хубаво шоу, парти по-скоро. Тази година съм планувала мексиканско парти. Все още не съм си направила тима, затова бързам да си го направя и него, защото той наистина ми остана. Обещавам, че ще кача снимки в Instagram и Facebook, когато мога. Изненадата ми към вас е един скромен giveaway с продукти, които не искам да показвам в момента. Искам те да си останат изненада, докато избера печелившият. Затова прочетете в описанията отдолу какви са критериите и какви са правилата за участие. Не забравяйте, че трябва да сте над 18 години. Ако сте под 18 години, да имате разрешение от родител. Също така, моля да коментирате само поведнъж и да бъдете сабскрайбър на каналът ми. Това, надявам се, че ви зарадвах с тази малка скромна изненада от мене. Желая ви усмихнат ден. В следващото видео ще разберете кой е победителят на giveaway. Обичам ви всички и ви желая весел юли! Чао, до следващия път! Чао!